След едно от видеята получих следното запитване в коментар от клиент. Как е постигнато това? И аз го искам. Нека разберем защо Ексион дава такива резултати. Първо, комбинацията от радиочестотна енергия и таргетиран ултразвук. Невероятно добра комбинация. Радиочестотата загрява, стимулира разрушаването на масните клетки и стимулира производството на собствен колаген и еластин, а таргетираният ултразвук стимулира производството на хиалуронова киселина. Второ, висока ефективност и минимален брой процедури. Благодарение на едновременното въздействие върху масната тъкан и кожата, забележими резултати се постигат веднага след трета процедура. В сравнение с класическите радиочестотни устройства, Ексион действа по-дълбоко, което ни позволява да работим ефективно, дори и с плътна масна тъкан. Какви резултати можете да очаквате? Намаляване на обема в проблемните зони от 2 до 4 см след завършване на курса от процедури. Стегната, еластична кожа, без увисване. Дълготраен ефект благодарение на производството на нов колаген, еластин и хиалуронова киселина. Пишете ни още сега!